България. Бургас, перлата на Черно море. 10 причини да посетите Бургас, България. Бургас винаги е бил един от най-обичаните градове в България. Дали заради магията и очарованието на морето, дали заради дух и енергията, която витае по улиците, Бургас е символ на красота, вдъхновение и неповторима атмосфера. Първо е. Морската градина е едно от най-романтичните и забележителни места в Бургас. Муза на поколения артисти, тя ще ви омагьоса със своя чар както през летните месеци, така и през есента и зимата, когато пейзажът придобива приказни краски. Второ е, мостът е една от най-големите туристически атракции на Бургас и любимо място за разходка на поколение бургазли. Завършек на най-красивата и стара част на морската градина, мостът навлиза близо 300 метра навътре в Черно море, откривайки невероятна гледка към красотата на Черно море. Трето. Остров Света Анастасия трябва задължително да включите във вашия списък да посетя. Това е най-таинственото кътче в страната, което от хилядолетия е забулено в мистерии и легенди. Да нощувате в килия на монах, да си направите чай от лековити билки, да похапнете миди по стара рецепта или просто да отдъхнете сред райската природа, това са малка част от преживяванията, които островът ви гарантира. Четвърто е. Бургас е град на езерата и дом на хиляди криле. Трите големи езера, обградили градът ни, са се превърнали в красив дом на едни от най-забележителните видове птици, които ежегодно привличат тук местните жители и гостите на града. Пето е, климатът в Бургас и региона се характеризира като влажен субтропичен, с морско и континентално влияние. Това го прави изключително благоприятен за туризъм през цялата година. Тук лятото е прохладно, няма тежки жеги и влажност, а зимата е мека и с много по-високи температури от всички други градове. Шесто е. Най-големият спа-център на открито в страната. Да, точно така, правилно сте прочели. Откритите естествени басейни Слуга и лечебна кал са притегателно място за всички жители на Бургас, а напоследък все повече и на гостите на града. Черната кал е доказано средство за лечение, разкрасяване и подмладяване. Седмо е. Бургас е градът на талантите и роден град на много величие от света на културата и спорта. От тук световната оперна прима Райна Кабаиванска, едни от най-талантливите български поети, Петя Добарова и Христо Фотев. Восемо е. Бургас често е наричан фестивалният град на България и това не е случайно. Тук се случват редица фестивали, които нямат аналог на Балканите и събират публика и изпълнители от целия свят като Spirit в Бургас и Spice Music Festival. Бургас е горд домакин на единствения по рода си пясъчен фестивал на Балканите. Девето е. Един от най-приятните и едновременно с това здравословни и природосъобразни начини за придвижване в Бургас е колезденето. В последните години Бургас заслужено си спечели прозвището велосипедния град на България. Десето е. Не бива да пропускате да хъпнете в някоя от бургаските заведения, които предлагат изключително вкусна местна храна и множество видове риби и други морски дарове, приготвени по стари рибарски рецепти. Естията са изключително разнообразни и всеки вкус от най-изтънчения до най-непретенциозния ще бъде задоволен. Вече нямате търпение да дойдете, нали?